забравила грешната поща. Отново! Новото Флътършай не иска грешната поща да бъде доставена до нейната къща. Пак ли ги обърках? Съжалявам за това. Ти се извиняваш, аз се извисявам. Извини ме, знаеш ли как да се стигне до пони вилкулата? Разбира се, просто... Това е лошо. Ти ме беси и аз ще те взривя! Флътършай, какво правиш? Не се държиш така. Николи видя какво направи на новата Флътършай и той си мислеше, че новата Флътършай е мила. Не, Содор, че нищо не е направил. Видяхме всичко. Струва ни се, че си прекалила с обучението за увереност. Какво? Искаш новата Флътършай да я тъпчат като старата Флътършай, но старата Флътършай я няма! Нова Флътършай! Стара Флътършай! Какво стана с добрата Флътършай? Искаме тази Флътършай обратно. Не, искаш страхливата Флътършай, искаш мекушавата Флътършай, искаш да прави всичко и тя няма да се оплаква Флътършай! Твърде много Флътършай да се поди всичко да кара да спре! Твърде сложно ли става за твоята проста малка глава, Пинки Пай? Сега спри до тук. Нека не стигаме до дребни обиди. Защо не? Мисли си, че дръмнавото е в твой стил, Рерити, с твоите дребни притеснения за модата. Ей, остави на мира, модата е нейната страст! О, и за какво си страса ти? Празнични торти, парти, шапки? Не мога да повярвам, че двете най-леко мисли поните в Понивил се опитва да кажат на новата Флътършай как да живее живота си, когато сами си хвърлят живота на безсмислени занимания, за които никой пони не му пука. Изглежда, че канната Флътършай тук да остане. Не мога да повярвам какво чудовището Айрънуил ти е направил. Не е чудовище! Той е Минотавър! Аз съм чудовището.